тя, това съм аз. Аз. Това е тя. Моля за внимание. Заповед от директора. Бихте ли просмислили позицията си? Ви трябва да си в час. Явно не ме разбирате за нас. Петя! Моля те, да не започваш битки, които не можеш да спечелиш. Предател. Като си решила, че ще бъдеш различна, действай. Няма по-голямо насилие от това да обявиш война на дете. Всеки випуск има една, която се смята за преродената Петя Добарова. Само аз и знам какво значи да бъдеш Петя на моята Петя. Време е.